помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Групата е решена, значи отпадат за сега Екундайо Джиоба и Седрик Бардон. Причини, точно, за да няма спекулации. Значи Дайо заминава за Китай в вторник, където ще мине там тестове и медицински прегледи, доколкото знам аз в някой отбор, не знам точно името. Даже. А с Седрик разговаряхме цялото ръководство. Неговото желание е да, така, ако може да се осъществи трансфер. В момента се водят разговори с два клуба, което аз знам от собственика. И до края на седмицата така той ще изчакаме да видим докъде ще се развият. Ако нещата не са осъществи трансфер, на края на седмицата Седрик се присъединява към отбора и остава в Левски. По неговото желание, първото му желание беше, ако може до края на седмицата да се уреди трансфер. Това беше неговото желание и собственика на клуба, това число и аз като спортническо ръководство и Сираков се съобразихме изцяло с неговото желание. Иска до петък, ще тренира тук с... Така ще води същата подготовка с юношите нашите като кондиционна подготовка до края на седмицата. Ако не се осъществи трансфер, в събота или неделя се присъединява към лагера на отбора. Това са двамата от тези, които тренираха тук. Всички други пътуват. Веско Минев беше болен. Затова. И доколкото аз знам, утре ще се подпиши договор, личните договори на играчите. Днес е почивен ден в Израел, както знаете. Там имат някакви празници, петък и събота. Имат матча по ЛНС. Сутринта знам, че са тренирали с кондиционен тренер. И утре ще подпишат личните си договори. Поне което аз знам. Но докато не стане факт, не мога нищо повече да ви кажа. Нямахме така тренировка, която да даде някакво представа за футболистите. В утре сутринта една малка група от 4-5 човека ще примена така обикновените тестове, които правим преди началото на подготовката. И от понеделник, когато започнем работата в Израел, вече ще знаем кой как е тренирал, кой как се е готвил. Ще видим. Друго като килограми, като така сериозност в поведението, като изпълнение през почивката, са изпълнили всичките програмите и теглото е на нормално, нямаме проблеми с никой футболист. Значи бройката, без да броиме в нея Валери, който ще пътува за Англия, и без да броим Ричи, който е вече предполагаме в Испания на лагера с националния отбор на Нигерия, ще бъде към 22 футболисти. В нея включваме двамата футболисти, които бяха закупени от Хаско. Двамата нови бразилци, защото Зе вече е играл за отбора Жорзиньо и Жан Карлош. И младите Стефан Станчев, Симеон Иванов, Сашо Киров. От там в лагера директно ще се присъедини към отбора Ели Зизов, той си е наш, заедно с Емил Велев. И на втория подготвителен лагер, когато вече са контролните срещи, ще вземем още 3 или 4 юноши от така, школата, които се готвят по същия начин тук на наша земя. Причината да не пътуват за първи лагер, че голяма бройка играчи не може да се води нормален подготвителен период. Нито те, нито ни. И на втория лагер ще има още 3 и 4 играчи, които ще пътуват с отбора. Уточнени са и кои са, но умишлено няма да ги споменавам, за да няма така излишно отпускане в тези децата, обикновено, когато получат такива покани или такива привилегии, не тренират достатъчно добре с юношеските отбори. Знам, те знаят кои ще са пътуват. Знае се кои ще пътуват, но ще ви кажем след като свърши първия лагер. Може да има и промяна, ако не сме доволни от това, което работят в отборите си тук и начинът, по който се готвят. Значи, къде да играят играчите си, сами си така избраха, както е случая с Христо. Хареса си отбор, уточни си личните условия, след това, след което така клуба не предявяваше никакви сериозни претенции. Собственика, според мен, направи жест към всички тези играчи, не само към него, и така ги мързаши да осъществят трансфер. Но трябва да ви кажа, че предполагам, отбора на АПОЕЛ е така сериозен отбор, особено израелския, доколкото аз така го познавам. Но крайна сметка на 30 години или 31 години не вярвам така Реал Мадрид да се заинтересува за тези футболисти. Там им дават, предполагам, добри финансови условия. Това е причината, за да играят. Там се играе добър футбол в тези държави. Не виждам причина да се притесняват. Явно, че Левски не дойде момента да помисли за така, ако може да им
това, което преди се казваше, ако може да им се помогне те да така, на края на кариерата си да получават по-добри финансови стимули. И това беше целта на тези трансфери. Естествено, аз като треньор съм така изключително щастлив, че работих с тези футболисти. Имахме един наистина прекрасен отбор, прекрасен колектив. Тези играчи, според мен, заслужават уважение, заслужават така едно призвание поне на този етап, като най-добър отбор в последните години за Левски. Те ще оставят така светла диря в историята на клуба. Естествено, те ще са хора, по които сегашният отбор, които ще останат тук, трябва да се равняват и трябва да се опитат да достигнат тяхното ниво. Така че не е нужно да се спекулира с тяхното напускане. Просто дойде момента за промяна, всяко нещо има и край. След като отбора игра слабо в последните 6 месеца, мислихме, че така ще е най-добре и за тях, и за клуба. Така че и собственика, и играчите проявиха едно разбиране, което се стигна до трансфери на тези играчи. Предполагам, че са доволни от тези условия. Няма вечни така неща в футбола. Човек има нужда и от друго предизвикателство. Примерно играч като Топозаков, който е изкарал 11-12 години в Левски и никога не е предявявал никакви претенции сериозни към клуба, да не говорим за финанси. Нормално е да му се даде така възможност да излезе и да спечели повече финансови стимули. А естествено и първенствата, които играят, може да не са от световна класа, но не смятам, че са по-слаби от българското, примерно, да си говорим реално. Да не живеем в заблуда, там ако има 12 отбора, 12 отбора долу са равностойни. Нашите, примерно, водещи отбори, 5, 6 или колко, може да превъзхождат тези отбори, но останалата обща маса по никакъв начин не... Така че първенствата в никакъв случай не са по-слаби като сила от българското. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.